Как от всеки телефон да се направи стара Nokia. И даже всички игри ще работят. Например, като змията. Не трябва само червени топчета, защото ще ви стане. Не, да се удряте, защото ще ви стане червен екран. Сега ще ви покажа. Значи, натискаме на абониране. После на лайка. И отиваме в коментарите. И ще има името на приложението и можете